И при шокиращите 140 милиона долара, това е най-скъпото имение на пазара днес. Приготвили сме ви кратка среща с архитекта на Updown. Аз съм Лес Алън Беркол, архитект на Updown Court, и ние сега сме в самото имение в Уимбълшън в Съри. Съри е считано за най-луксозното място извън Лондон. Не ни ли вярвате? Някои от най-заможните хора в света имат къщи в Съри, включително Елтън Джон, Ринго Стар и кралицата на Англия. В цената си от 140 милиона долара, Updown Court е най-скъпият дом в света. Разположен е на 15 250 квадратни метра, по-голям е от Бъкингамския дворец и Хемптън Корт на Куп. Колко стаи получавате в този замък от над 15 000 квадрата? Updown има 24 луксозни спални, 23 бани, 3 асансьора, 4 кухни, 6 трапезари и 5 мраморни гаража. Всичко общо 103 стаи. Това е антрето на главния вход. Виждате стилизираното стълбище Версаче с парапет от ковално желязо и прекрасен мраморен под. Тук има общо 16 декара и половина мрамор. Докаран е от 20 страни от цял свят. Този, който закупи и живее в Updown Court, може да се счита за господар на света. Това е учебното помещение с 24 каратов златен под, чиято изработка е струвала около 400 000 долара. Това е главният спален апартамент, който, както виждате, има тераса на покрива и чудесна гледка към градината. Той е около 900 квадратни метра. Нека ви покажа една от най-изумителните бани в страната. Имате двойно джакузи, а под душа почти можете да си спретнете купон. А коя е най-хубавата част от главните покои? Точно зад тези врати е. Елате да погледнете. Вътрешният басейн мисля, че е чудесен аксесуар. Имате и собствен стъклен асансьор, който ви сваля до басейна, когато искате да поплувате. Асансьорът е само за този басейн и главния апартамент. А в Updown има още 4 басейна. Има 2 лъскави външни басейна и този шикозен вътрешен семейен басейн. Това е семейният басейн, обзаведен с сводест таван и мраморни колони. Подът е с златни плочки, има и голямо джакузи. Но кой е най-впечатляващият басейн в Updown? Трябва да е този. Това е безкрайният басейн тук, на покрива. Целият е от стъкло, което ви позволява да плувате на покрива на къщата и да гледате към земята. А когато сте готови да излезете, Updown има с какво още да ви изуми. Имате стъклен корт за сквош, имате и частно кино. Има, разбира се, и боулинг зала. Двойна боулинг зала, където можете да слезете